Събота сутрин вие гледате Събудиси и сега внимание, защото предстои един особено сладък за сетивата репортаж. Как ви звучи френски макарон с вкус на българска роза? Да, един от най-българските аромати стои зад успеха на най-френските сладкиши. А един българин спечели кулинарно състезание, което го изстрелва в кухнята на най-добрия шеф-сладкар във Франция, Мусю Пиер Ерме. Още за българската следа във висшия пилотаж в сладкарството, в една ексклюзивна среща с чираците на краля на френските макарони. Репортаж на Християния Червенкова специално от Париж. Преди разказа, първо десерта. Една истинска фабрика за щастие. Наричат шеф Пиер Ерме Пикасото на френските макарони. Кои са неговите чираци? Тук, от сърцето на Париж, от Шан-Зелизе, ви срещаме с неговите чираци. И определено, този репортаж ще докосне сетивата ви. И в неговото сърце е кодирана любовта към шоколада, захарта и хрупкавия макарон, който носи наслада на непцето. Неговата торта с три български съставки успя да впечатли дори магиосника на сладкарството. Шеф Ерме вдъхновява Александър от България да създава шедьоври изкушения. А десертите го изстрелват в кулинарната академия на краля. Сладкарството ли да намери или ти намери сладкарството? Заедно се намерихме някакси. Аз бях пълна трагедия преди със сладкарство. Докато учех, осъзнах, че съм много зле. В родината на сладките изкушения един французин запалва искрата у Алекс. Този човек стопи ли ти лагерите? Зверски. Зверски. Когато беше той там, аз карах около 18-20 часа на ден. Имаше един мъфин, искаха да направим. Той го направи сигурно 12-13 пъти и всеки път намираше нещо, което за мен, нали, беше перфектно още на втория път. Но според него не беше. Първи перфекционист. Пред въображението на Алекс в кухнята няма граници. Пътят към висшия пилотаж в сладкарството коства много труд, безсънни дни и нощи, стотици рецепти и любопитство. Така стига и до Съединените щати. И ресторант с 3 звезди Мишлен. Не е ресторант като ресторант. В смисъл, не. Хората ти предлагат емоция, не само храна. Храната е съвършена. Няма грешка. Отиваш на работа, срещаш колега и той те пита... Шефът днес дали е в настроение и ти му казваш, ами не, и той каза, ужас. Тегав ден. След това, като се преместих в Алабама, там изпуснах едни 80 кг шоколад за шоколадов фонтан. 80 кг шоколад са много, разляти по пода са много и по стените цялата сладкарство, в смисъл целият цех стана в шоколад навсякъде. А по теб имаше? Да. И... Изпуснах се в шоколад? Зверски. Извън малките гафове в кухнята, съдбата среща шеф Алекс Иванчев и краля шеф Пиер Ерме, отново в кухнята. На състезание, на което Алекс доказва таланта и уменията си пред бога на десертите. Той е един от хората, заради които аз съм сладкар. Изключителен. Има много, много, много финно непце. Той усещаше, при мен усещаше всякакви неща, които аз, например, не мога да усетя. Той винаги е така останал малко на шпатулата, минава с една малка лъжичка, опитва го и... И започва да дешифрира какво точно се е случило вътре и ги усеща всичките неща. Кралят на макароните е толкова разчупен, че фантазира за френски сладкиш с вкус на българска роза. Ерме кръщава книгата си на иранския град и вид роза Исфахан, но увлечението му по розовия вкус и аромат в сладкарството води към България. Една традиционна българска вечеря в Люксембург го провокира да помисли за това как да вложи розата в сладкишите си. 2 години по-късно прави макарони с роза, но французите не искат и да опитат нещо непознато и не се продават. Шеф Ерме упорства 10 години и успява да разчупи френските предразсъдъци. Той всъщност го измисля като вкус след като опитва българска роза. Тогава създава комбинацията и Исфахан е една от най-добрите комбинации, нали? И хората го определят като вкус. В тортата, която Алекс приготвя за шеф Ерме и авторитетното жури, има и четвърта тайна българска съставка, скрита в сладкото от дюли. Няма да познаете, но това е ракия. На него ракията не му е допаднала особено много, но е разбрал идеята, че искам да вкарам още един български продукт вътре. Именно в Академията на най-добрия сладкар Алекс ще усъвършенства уменията си.
така както от 4 години твори Томас от Бразилия. Заедно разкриваме основите на вкусния макарон, но с италиански техники. Това е тайната лаборатория на Мусю Ерме. Тук създаваме всички рецепти за целия свят. Първо измисляме рецептата за макарона и след това започваме да готвим. Аз съм от Бразилия, но баща ми е французин и шеф-готвач. Когато за първи път дойдох във Франция от Бразилия, опитах макароните на шеф Ерме и се влюбих във вкуса. От тогава се запалих. One of my favorite macarons, the Bulgarian rose. I wasn't used to it. Трудно свикнах с българската роза и вкуса на име Исфахан, но сега ми е от любимите. И ние се престрашаваме аматьорски да помогнем. Je fais l'amour, je fais la manche. That you hold, you should hold. Дръжте вата с дясната ръка и потупай отдолу. Тежко ли ти е? Yeah. Да, много е тежко. Je fais semblant. On fait comme on peut. J'ai fait le con, c'est vrai. J'ai fait la fête, ouais. Je croyais être heureux. Твоята храна каква емоция искаш да дава на хората? Вкуса да му върне спомен за нещо и от нещо. И в същото време да му даде нова емоция. Все едно да създадеш нова емоция в стария ти спомен. И бях направил една торта от виолетки, личи, маскарпоне и кокос и още нещо. Най-хубавото, което тогава казаха хората, е: Алекс, каква торта си направил, нали, целият офис. Офиса беше от 150 човека, нали, целият офис говори за тази торта. И тогава това ми беше всъщност много-много приятно така изживяване и приятна емоция. Но когато 150 човека говорят за една торта, нали, може би трябва да помислиш тогава пък дали тя не е добра така, както е. Разделяме се с Париж с усмивки, задоволено непце и малко по-сладък живот. Тепърва Алекс ще се потопи в шоколадовия фонтан от емоции в кухнята на Пиер Ерме и ще създаде своите сладки шедьоври за нас. Защото всеки ден без щипка сладост е като ден без усмивка. За Събуди се, Християния Червенкова.